Мир и благодат да бъде на всички. Бог да благослови всички братя и сестри, възлюбени на Господа. Братя и сестри, възлюбени чеда на Господа. Искам да споделя нещо с верните на Христос, тези, които наистина са си отдали живота за Христос и тези наистина, които чакат Христос един ден. Искам да споделя нещо относно този празник, Баба Марта. Някой си мисли, че в този празник е радост и щастие. Някой си мисли щастлив, но относно някой знае ли какъв е точно този празник и откъде излиза този празник и откъде дойде този празник. И някой си мисли, че това е добре, това е от учението на Христос. Ще ви казвам, че това не е учението на Христос. Тази жена Марта, която се нарича Баба Марта, тази жена може да беше някоя магьосничка. Тази жена беше магьосничка, който тя правише магии на хората. А в Словото пише за тях. За чародейци, за магьосници. И какво трябва да разбираме за тези празници, който дори и християните, дори вярващият народ го празнува. Носят си цветя, носят си нещо друго и казват, че е за щастие. Кое е щастието? Баба Марта е щастието. Тя ще носи късмет. Спрете да си правите идоли. Спрете да си правите кумири. Спрете с тези идоли. Спрете с тези празници, които Бог ги нарича в Словото суетни празници. Този празник не е от Господ. Искам да ви казвам, всеки втори вече на всеки празник почва да празнува. Но в какво празнува, самият и човекът не знае в какво празнува. Чуйте ме, брати и сестри. Някой може да си мисли да казва, нашия празник какъв е? Да, ще ви казва, празникът на християните може да бъде за него един от най-големите празници. Знаете ли кое? Когато ти участваш в тялото и в кръвта на Господа, тогава ти трябва да се радваш най-много. Защо? Защото точно това е празника на Христос, който Той празнуваше с апостолите, с учениците си, който Той празнуваше Пасхата, който ние в Неговата кръв се изцеляваме, в Неговите рани се освобождаваме. Забравихте ли тези неща, брати и сестри? Знаете ли, че Бог Исус Христос казва в Словото си, че му дописнал от нашите празници, суетни празници. Този празник, не знам, нещо е станал, нещо много важен. Дори християните пътуват към тази част. Дори християни, вярващи, хвалителки, хвалители, не знам ти какъв си народ вече. Не знам как да обясна на моите братя и на моите сестри, защото вече всеки си прави каквото иска. Но не е това. Не е това. Искам да ви казвам, че прицелната точка е Христос. Говорете за Христос, радвайте се за Христос, споделете за Христос, правете евангелизации, молете се един на друг, за да оцелеете. Какъв е този празник? Този празник не е от Христос. Искам да ви казвам, че всеки ще се отговаря един ден. Пред очите на Господа ще заставаме всички и ще отговаряме за тези суетни празници. Защото вече искам да ви казвам, че хората си имат много богове. Ето този празник е за хората вече като Бог. Много го празнуват. Дори мъже казват, че жените го празнуват, а пък във всъщност виждам и мъжете го празнуват. Не е това правилното решение. Брати и сестри, нека наистина Бог да ви благослови и пази. Но взимайте решение в живота си. Взимайте решение, брати и сестри. Защото наистина любовта и благодата на Господа, тя ще ви спаси. Не си правете други богове. Тази Марта, какво е тази Марта? Баба Марта. Откъде произлиза този празник? От някаква си вещица. Защото тя беше вещица.
И тя правише магии. Тя мамише хората. Но спрете, брати и сестри. Спрете да вярвате във всичко това, което не е от Бога. Поне казвам за тези, които вярват, които казват, че вярват, които обичат Господ. Поне тези да спазват нещата. Четете Словото. Обичайте Господа. Търсете Господа. Спрете с тези суетни празници. Защото знаете ли сега? Махалите вън са, знаете ли как? Гърмът от музика, не можеш да минаваш. Това ли е празника на Христос? В това ли ние трябва да се радваме? Това не е празник от Христос. Тези празници са всичко с цел от Сатана, за да мами хората. Спрете, брати и сестри. Спрете. Вижте улиците навън, не може да минаваш от музики. Навсекъде, на всяка една улица, колони, не знам ти какво. И почват да пият, да ядат. Това ли е Христос? Не, този празник аз не мога да казвам, че от Христос или от Библията. Затова замислете се и търсете Господа, докато може да се намира. Затова държете на това, което Бог иска да ви учи, брати и сестри. Искам да ви казвам, че ние имаме един празник. Казах ви го, празника какъв е. Нека Бог да ви благослови и пази. Амин.